във връзка с изпълнението на проекта на ВИК Стара Загора в Казанлък по подмяна на водопроводна и канализационна мрежа от сряда 16 март 2022 година в 8 часа предстои въвеждане на временни промени на движението, а именно улица Съединение в участъка от улица Москва до улица Земеделска ще бъде затворена за движение, спиране и паркиране на пътни превозни средства. Затворена ще бъде и улица Софроний Врачански в участъка от улица Съединение до улиците Христо Ботев и Москва. Също така временно затворени както за движение, така и за спиране ще бъдат улиците Цар Петър, Александър Стамбулийски и улица 24 август. Въвежда се временен режим на движение на моторни превозни средства по обходните улици Кайнарджа, Москва, Вардар, Земеделска и улица Христо Ботев към съществуваща улична мрежа в град Казанлък. Ограниченията ще важат до 31 март 2022 година във времето от 8 до 17 часа. Поетапните дейности на ВИК Стара Загора са по проект изграждане на ВИК инфраструктура на обособена територия, обслужвана от дружеството с подобект реконструкция на вътрешно разпределителна водопроводна мрежа на град Казанлък в три зони. Финансиране по оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. За участъците, на които ще се работи по подмяна на водопроводна и канализационна мрежа в Казанлък, жителите на града ще бъдат своевременно уведомявани.